Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Една от професиите, които имат, впрочем, интересна съдба като социален престиж и качество в България, професията на актьора. Започвам с това вметване като скоба, защото много хора си дават и мисля, че това са все повече хора си дават сметка, че това е една от най-интелектуално наситените, смислени и необходими на обществото професии. Това е призванието да уплътняваш, да представяш от сцената образи, характери, да поддържаш непрекъснато жив не само като спомен, но и като актуалност, шедьоври на световната драматургия и да правиш така, че всяко поколение след поколение да преоткрива нови и нови неща за себе си. В този смисъл днес актьорите са в особена ситуация, защото извънредното положение направи така, че затвори театрите. Някои от тях преминаха на един самоотвержен вариант. Играят на празна зала, но пък с помощта на съвременните комуникационни технологии и интернет въвличат понякога хиляди зрители чрез дигиталната възможност и ги правят съпричастни на това, което се случва на сцената. Не навсякъде обаче, може би това е възможно или е практика, а и има нещо, което опира до конкретиката на това, че всеки актьор е и човек, всеки човек има своя психика. И от тази гледна точка, как се чувстват артистите в условия на извънредно положение? Сега ще ви предложа разговор с един от най-големите и най-обичани български артисти, Валентин Ганев. Добре дошъл в нашия ефир в една наистина необичайна ситуация. Здравейте, господин Коритаров. Здравейте. Да започнем с едно общо разсъждение. Как се чувствате и така в някаква, може би, извратена проекция на мисълта, дали пък това извънредно положение не е и някакъв вид стимул за въображението на актьорите? Ами, със сигурност е стимул за въображение на драматурзите и на писателите. Да. Но така, това се случва от векове и познаваме произведения, в които се третира тази тема, и пир по време на чума, и много други. И искам да кажа, че едва ли е извратено, но тази точка на тази гледна точка, тя е възможна и извратена, разбирам, че казвате в кавички, разбира се. И човек трябва да се опита, според мен, да погледне на нея философски и по възможност чувство за хумор, колкото е възможно. Все пак да вижда някаква светлина и в, да кажем, деня на благовещение да очаква благата вест, че това ще отмине. Знаете ли, това е оптимистичната проекция на разсъждение. Нека да пофантазираме обаче и то заради особеностите и лабиринтите в един такъв разговор. Ако допуснете, че театъра след тази криза ще бъде различен, неузнаваем, или ако, да речем, се допусне мисъл, че ще се трансформира въобще смисъла от театър, как бихте се чувствали? Ами, сигурно не бих се чувствал добре, зависи в какво се трансформира, разбира се, но аз
така или иначе не вярвам, че той се трансформира в нещо, кой знае какво е различно. Той би се трансформирал, може би, в някакви теми, в някакви... или просто так, подобна ситуация би била още една от темите, с които се занимава театъра. А що се касае злобата, що се отнесе до злобата на деня, до това, което се случва с човека в момента. Но всички опити да се направи дигитален театър, виртуален театър са да, знак оптимистичен. Ние сме тук, ние ще продължим да правим това, което правим, което обичаме, но всички и зрители и правещи театър знаят, че това не е същото. Че всеки записан спектакъл е точно обратното на това, което представлява театъра. Театър е тук и сега, в момента. В този контакт, в днешния контакт с тази група хора, които седят в залата. И със сигурност, да, театъра ще вземе, според мен, някакви поуки, някакви уроци от тази ситуация или от допускането за бъдещи подобни ситуации, защото робейки се в цялото море от информация, което ни залива полезна, безполезна, иронична, сериозна в момента в виртуалното пространство, не може човек да не се замисли, че природата взима някакви мерки да се търси от навлеците си и да ги редуцира, колкото и грубо да звучи това. Малко малтусиански ми звучи. Може би природата няма нищо общо в случая, а просто стечение на обстоятелства. Да, със сигурност е така и всяко обстоятелство се разглежда и може би експонира или преекспонира. Не смея да кажа, че е така, защото наистина трябва да се взимат мерки, наистина хората трябва да са здрави, наистина не трябва да се отиват хора от нищо и за нищо, но така или иначе това е повод за театър и за изкуство. Между другото, казахте нещо, което априори може да го изведем пред скоби в такива кризи, необичайни ситуации. Писателите и драматурзите са първото ниво, което възприема предизвикателството на ситуацията и го трансформира в нови сюжети, нови разсъждения. Доколко обаче, понеже говорим за театър, тук можем да включим и режисьорите, т.е. хората, които слагат този поглед към цялостния образ и излъчване от сцената. Доколко самия театър според вас би потърсил аргументи да се преосмисли като философия в условията на една такава криза? Със сигурност това режисьорите са хората, които биха търсили или търсят и тълкование и образи и примери от случващото се в за да бъде то преведено на театрален език или да бъде да. Начин на въздействие. Някак си не мога да като че ли да отговоря и да си представя в общ смисъл дали това би имало някакъв генерален върху целия театър. Като че ли актьор е свикнал да гледа малко по-близо, по-днес. Може би затова много от нашите колеги се обръщат към това да четат стихове по виртуалното пространство, да разказват приказки. Такива инициативи имат не само театър Възраждане, Варненския театър, индивидуално отделни хора. Линда Русева видях, Георги Златарев, много-много колеги
го правят. И го правят с удоволствие и с грижа да не се откъсват от своята публика, да напомнят, да. Ние сме тук и, да. И отново ще бъдем заедно. Ето, това е много, много интересен момент като време. Отново ще бъдем заедно. Театъра дали според вас ще преоткрие с още по-голяма емоционална стойност и енергия публиката като неотделим фактор от цялостното усещане за творчески спектакъл, или би тръгнал в така проекция да търси малко по-индивидуализирани, по-отчуждени варианти на представяне? Не говоря само за дигиталните форми, които в момента се практикуват, а по-скоро за нещо, което да е част от една модерност след време. В историята на театъра, без това непременно да е примерно, много се говори, например, това са друг тип търсени и друг тип модерност, например, но да речем спектакъла «Принцеса Турандот» на Вахтангов е пример за иновативност, нали? Това е иновативност от гледна точка на режисьорския замисъл, но ако разширим това поле и си представим хрумване, просто театър от отвъдното, да използвам този много неточен израз, дистанциран театър, пак в реално време, но дистанциран, как би изглеждал? Ами, доста смели и предизвикателни предложения правите, господин Курипов. Говорим си. Да, разбира се, говорим си. Принцеса Турандот в постановката на Вахтангов продължава да си играе и до ден днешен, като се сменят съставите, да. На актьорите, но като това е музейна постановка и да, и такива са много по света, да. Гранични постановки, които бележат някакво стъпало, ново време, рязък завой в изразните средства и така нататък. Сигурно такова нещо предстои, но едва ли някой може да го предвиди точно. Мен ако питате, моите симпатии са на страната на театъра, който се връща към себе си, който се отърсва от ненужни външни технически безкрайни ефекти, който се връща към най-простото общуване, най-директното емоционално въздействие на човека върху човек. Да. Със сигурност биха се случили нови... много от нашите спектакли и сега са пълни с техника, с прожекции, с камери, с опити за смесване на реалност с виртуална реалност, с технически средства, но достатъчен е един толков удар, за да приземи тези наши в кавички полети на фантазията. Толков удар в условия на коронавирус, няма по-отвратително нещо от това. Да, разбира се. Но искам да ви върна към едно преживяване. Вие бяхте така един от основните говорители и хора, които представяхте пред публика едно наистина велико, признавам си, все още не съм израснал до пълноценното му разбиране, но е стряскащо по своя мащаб произведение на Карл Густав Юнг «Червената книга». В една такава ситуация имате ли основания да се завърнете с идея за нови откривателства в това, което Юнг е разгърнал чрез своите сънища?
Едва ли аз сам бих могъл да направя такова нещо и в случая с представянето на Червената книга аз бях поканен от приятели да го направя. Да. И разбира се, бях потресен от вида, от вида книга, от вида литература, от това чудовищно усилие, което един човек е направил да запише едни свои мисли, да ги подреди в една книга, да я оформи по един начин. Ето това може би в смисъл на събитията, които се случват днес, прилича на някакво такова огромно самовладяване и задълбаване в себе си и затваряне от като чели от външния свят в някакъв вид да се оградиш, изолираш от света в кула без никакви външни намеси и да се концентрираш върху този един такъв труд. Това изглежда като че да, в песимистичната посока някакъв някакъв начин вариант на заравяне в себе си и в целия обем на проблематиката на света. Но той в края на краищата не е толкова мрачен. Защото идва ден, в който той бива споделен с други хора. Тоест във всеки, айде най-просто казано, минус има голям плюс. Сега се намираме в една много особена ситуация, в която сякаш все по-релефно се открояват две плоскости, две нива на битката. Едната битка е за, така да се каже, здравето на всеки отделен човек. Това е екзистенциалната персонифицирана битка. Т.е. човек воюва за собственото си здраве, при това в условия на изолация. От другата страна е битката за поддържане на обществени норми, ценности, обществени отношения. Така погледнато, актьорът в такава ситуация е по-скоро част от зоната на търсене и на битка за индивидуално осмислене и усъвършенстване при подобни кризи, или е по-скоро от голямата битка за съхраняване на обществено-ценностно пространство? Как мислите? Би казал и двете. Чисто актьорски професионален план не трябва да забравяме, че актьорите у нас, пък и по света, биват едни малко по-осигурени и едни съвсем неосигурени. Какво имам предвид? Имам предвид актьорите и въобще творците на свободна практика. Да. И докато хората, които са в държавните театри, не са чак толкова загрижени за оцеляването си и преживяването си в този момент, всички останали колеги си задават едни доста, предполагам, доста нелицеприятни въпроси. Да, човек е едновременно и индивидуално и обществено животно, и той поема всички отговорности към себе си, към семейството си и към околните. И в този смисъл актьорите като че не се различават повече от всички останали хора. Между другото, може би това е и най-важният въпрос. Колебах се, не знам доколко е етично дори да го поставяме, но всъщност може би пък е и особено важен. Държавата прояви ли конкретна загриженост не само към актьорите от държавни театри, но и към другите, тези, които са на частна практика? Те наистина как ще живеят? Не, за сега не е проявила държавата нищо подобно. Има няколко петиции, подписани от или подписки, направени от свободни творци, не само актьори,
художници и музиканти и така нататък. Но разбира се, актьорите не са най... или хората на изкуството не са, как да кажем, не са тези нагли хора и нахални, които веднага ще почнат да викат спасете ни нас и... Някой трябва да се сети обаче за това. Разбира се, че трябва да се сети. Има цели институции, които с това се занимават. Освен да спрат представленията, те представленията си ми щяха да спрат. Да. Ще трябва да се прави нещо и да се мисли в тази посока, но... Така де, с бедност няма да бъдат стреснати хората, които се занимават с изкуство, защото това като че ли е цял живот тяхната оресия. Не говорим за кинозвезди, не говорим за голямата киноиндустрия по света. Говорим за човека, който преживява от изкуство. Благодаря ви за това включване в тези извънредни условия. Валентин Ганев беше наш събеседник, един от любимите български актьори. След като пофилософствахме за смисъла на театъра, шансовете за нови откривателства, всъщност и най-важното си казахме, че държавата трябва да протегне ръка на актьорите, независимо дали са в държавни театри, но и на тези, които са на свободна практика, и не само на актьорите, но и на всички онези творци, които просто са поставени в извънредно тежка ситуация. Сега отиваме към новините.